Десне докато се оправяме. Днес какво ще гледат пимпарите? Здравейте пимпари! Днес ще модифицираме моят личен компютър, като тази модификация ще се изрази само във вида му. Защо? Защото от време на време си го сменям цветовете, импровизирам някакви работи и днеска концепцията ще бъде черно и бяло. Какво сме избрали за това? За това сме избрали, т.е. вие не знаете кое е било преди това. Преди това охлаждането не е било бяло, рамта не е била бяла, видеокарта не е била бяла, съответно и вентовете, допълнителните не са били бели. Са били RGB и т.н. Сега това е променено, сега имаме бял Артик, какво беше 34 и спорт там дъра. Понеже го взех с единичен фан, съм взел и още един фан и още един такъв бял за изход. Докато викаш вход. И имаме и бяла карта. Така, много от вас ще се досетят защо не съм си боядисал старата карта. Първо, можем да го направим без никакъв проблем. Нямам никакво притеснение от това. Даже можем да направим и клип как най-правилно да стане това. Примерно да си боядисите PCB-то или бакплейта. Бакплейта е по-лесно, понеже само се сваля боди с лага са. Докато при PCB-то е хубаво да се лакира преди той с лак за електроника, изолационен и после да се боядиса. Но, понеже ни мързи и понеже е черно и бяло концепцията, затова пак правим този контраст с черно и бяло и съответно картата не е скъпа, картата е 1060 3 гигабайтова. Аз обичам да варирам около този клас, да ми върви Warzone на 60 FPS на Full HD. Имаме Steel Legend дъно, B450, Ryzen 3100, Артика го казахме. Кой имаме още? Имаме едно NVMe тук на ADATA XPG и имаме Crucial Ballistic Light 2/8 гигабайта на 3200 МГц. Така, какво ще се получи? Ще видим накрая, като го изсветнем. Значи тук не гоним за първи път. Аз. Не гоним RGB ефект. Гоним една концепция с една единствена подсветка, която ще дойде от тази кутия. Ни казахме кутията. Аз даже забрах, че каква е кутията. Каква беше кутията? Колинг май беше. Колинг, да. Колинг някаква беше. Не им ли слагат етикети някъде? Не им слагат етикети. Колинг някаква беше. Оригинално кутията е с тук има една RGB лента и един RGB вентилатор. Сега ще остане само тая лента и ще използваме, за да направим подсветка бяла, примерно, на цялата вътре конфигурация, която се получи. Без рамта да свети и без, примерно, тук дънцето да свети. После ще ви покажем как е и как светят, просто няма да е яко. Ефектът не е такъв. Така че можем да преминем към сглобяване. Понеже охлаждането е малко по-долу, отколкото на кутията стандартно местоположение на задния вентилатор. Затова свалихме него да стане на една линия с вентилаторите на процесора на охлаждането, като леко нарушихме с някакви проценти потока, който ще изкарва той, понеже навлязахме в плътна за него зона, като излязахме от неговата цялата перфорираната, която е за 120 мм вентилатор. Но това е минимално нарушаване на потока, като гоним историческия вид, който да направи тази една линия. Относно тази кутия, някои бяха питали дали е добра и дали има добър поток.
единствения, да забеляза някакви прашинки ме дразнят, единствения поток, който тя, единствения вход, който има. Вход. Това е, ето тая перфорана тъпотия тук. Плюс малка част отдолу, която минава тук през долницата на кутията. Също има там вход. За да стане ефективна тая малка зона, да стане ефективна за някакъв дебит и тая кутия вътре да ни грее, аз лично съм вкарал още 2 140 тук отгоре, което ще помага на създаването на минусово налягане точно на тая част на кутията, което е единствения по-голям интейк. И работи. Успява да създаде достатъчно налягане, достатъчно вакуум вътре в кутията, да почне да засмуква от тая задна част. Като позицията е много добра на засмукване, защото се намира отзад, отпред. Отзад и отпред. Която може да се каже, че е най-хладната част на цялата кутия. Ето е точно тук така, отпред. Но това е за тази кутия. Тази кутия е направен този компромис, за да създадат пък този изчистен дизайн, който е изключително рабат, един правоъгълник и толкова. Много чист дизайн. На някой много им харесва, на някой не им харесва. Примерно на мен ми допадна, защото е изчистено. На някой не им допада, нормално, всеки си има някакви вкусове. Съответно, компромисът е потока. Тоест, ако имате части, които греят повече, по-силни части, по-енергоконсумиращи, тогава вече може да създаде проблем в тази кутия. Другия вариант е просто да открепвате стъклото, тогава вече няма какво да стане с потока, той ще вече ще стане open frame, ще стане кутията. Но на мен ми стига това охлаждане, между другото с един вентилатор, ако някой се чуди дали да се вземе дуо или с един фан, на мен ми стига. Значи аз карам този 3100 процесор на 1.27 волта на 3,4 ГГц или 3 ГГц или колко беше? 4,3 ГГц на 1.27 волтаж и си е перфектно с един вентилатор. Тоест, втория, който слагаме е просто пак за естетически вид, изглежда по-масивно, по-яко и съответно ако се чудите, ще ви върши работа само с един вентилатор. Но по-евтиният вариант е да вземете цялото охлаждане с 2, отколкото да вземете единичен и после да закупите още един. Дали има всички консумативи, за да се сложи втори, в кутийката има още един комплект с телчета, шини или който и да е там, разни ефтини работи за монтаж. Има ги, тъй че без проблем може да сложите още един. Нека продължим. Ето така изглежда отзаде кутията, като, както ви казах, тук, операторчето ако приближи, тук отдолу до захранването, до червата с кабели, има отвори, от които също има интейк някакъв на въздух и както и отпреди тук има разни такива отворчета. Това колко място има отзад е достатъчно за това, че капака е прав. Тоест всичкото, което се получи отзад, трябва да ни настърча тая равнина, която е капака. И другото, което хубаво има тая кутия, има замасяване на корпуса към предния панел с USB-та и с аудиото и т.н. Което е добре, изравняване на потенциалите, т.е. в някои случаи няма да имате бръм от слушалки, микрофони, които нямат точно това замасяване, това изравняване на потенциалите. Това го има, това е към кутията. Направено, вие може да го направите и вие, който иска. За ентусиастите, които имат на всяка една колонка двоен конектор, т.е. 6+2 по 2. И искат да го направят без много пари, даже без почти пари, с по-добър естетически вид, т.е.
да се оставят само един купунг на колонката, това може да стане, както в случая аз съм направил. Единството, което трябва да вземете, да си закупите комплект или само вадачка за пинове. Какво представлява вадачката за пинове за този тип пинове? Сега ще покажем, че дръж тук кадъра. Представлява ето е такъв тип, без значение дали е точно същата. А това, което вие може да направите е при двоен пин, който ще намерим някъде тук, ето примерно тук имаме един двоен пин. Какво правим в случая? Когато, разбира се, захранването ви няма вече гаранция и искате да премахнете ето тази част, да не стои като тупус заедно с видеокартата и т.н. Изкарвате един по един пиновите по този начин. Така се изкарват, тук отстрани с чипките им. Изкарват се един по един и с едни секачки ги отрязвате точно до където почва пина. Кабелите на тази колонка. След което си ги мъшкате обратно и оставате с чиста колонка с един купунг. Дали 6, дали 8, няма значение. В случая точно така се направи там, за да не се моткат това, други кабели. Това също трябва да знаете, че после като си купите по-добра карта с два купунга, вече не ще имате един само. Но в този случай захранването има втора колонка с двоен купунг, така че без проблем дали ще използвам нея за карта с два или за карта с един само, как съм го направил единичен, или ако някой ми подари 3090 с 3, ще мога и нея да сложа, защото има 2 плюс тази 3. И готово. Така. Ами в края като завърша, това представлява долу-горе машината. Сега ще я досъберем и ще я светнем. Ето го и крайният резултат от машинката. Това, което можем да добавим после като крайен резултат, и като сложим капака на това, на кутията, тая лента тук се закрива и сети само малката долна част. Тоест това изкарване на очи тук, което се получава, ще рефлектира точно като подсветка вътре в самата кутия. В момента импровизирахме и светнахме доста димирани сарамта и дъното. Светнати, но димирани. И какво означава димирани? Намалили сме им яркостта и това, което трябва да се получи като крайен резултат е точно е това. А сега ще загасим, за да видим как се представя и на тъмно. Ако ви хареса билда и искате да видите още такива бели билдове, може да ни подкрепите с един лайк, subscribe и дъра. Това, което мога да поиздам лекичко, очаквайте много интересни неща в бъдеще, както и, може би, цялостна промяна на мястото, където снимаме. Но това, когато дойде времето. Ще спреш тук, нали? Защото вече приключих и вече минах в друг мод.